25 милиона евро на сезон. Днес около 17 часа най-добрият тенисист Григор Димитров ще излиза на хората в среща от четвъртфиналите на тенис турнира в Букурещ. Съперник на Димитров ще бъде 28-годишния украинец Сергей Саховски, който заема 92-ро място в световната ранглиста. Рафаел Надал ще играе срещу Николас Алмагров в среща от четвъртфиналите на тенис турнира в Барселона. Испанецът записа 41-та победа в тази надпревара след успех на правата на Иван Додик в 2 сета 3-6 и 3-6. Николас Алмагров също не загуби се срещу Фернандо Вардаско, а в друг интересен побой един срещу друг ще застанат Марин Чилич и Кей Нишикори. Японецът победи Андрей Голубьов в Казахстан с 6-0-6-4, а Чилич отстрани Томи Лабредо след 2 часа и 49 минути игра на хората. За следващата фаза се класират и Ернест Гулбис, който ще излезе срещу Теймураз Дабашвили. Последният четвъртфинал